Трима лекари от Старозагорската болница Тракия са станали по случайност свидетели на съботната катастрофа между автобус, превозващ футболисти от младежкия футболен клуб Сокол Пловдив и турски тир в Ришкия проход. Гастроентерологите доктор Тихомир Трандев, доктор Марлена Панайотова и доктор Величка Симова незабавно се притекли на помощ на пострадалите момчета, повечето на около 15 години. Няколко деца са били с прорезни рани по главата и крайниците. Лекарите успяват да ги превържат и да прегледат за по-сериозни наранявания, но за щастие установяват, че такива няма.